Непрогледна тъмнина посреща учениците, които учат втора смяна в сградата на английската гимназия в парка на младежта. С този сигнал потърсиха екипа ни родители на деца от средно училище Христо Ботев. По думите им, ситуацията ще стане по-тежка следващата седмица, след като бъде въведено зимното часово време. По разказите на родители, последният седми час за учениците приключва след 19 часа, когато навън вече е много тъмно. Пред сградата има два прожектора и две лампи, които осветяват пространството, но то не е достатъчно. Факт е, че в 7 часа, в 7 и 5 няма никакво осветление по алеите, не само, но и пред училище. Децата излизат с телефоните насочени фенерчета и само се чува: мамо, къде си? Мамо, къде си? Ние всъщност не можем да видим абсолютно нищо. Както виждате, навсякъде тук е в храсти, в дървета. След всички тия случаи, които са в град Русе, да не споменаваме по-назад, нали, във времето, просто не се притесняваме, ако може общината или не знам кой, да направят нещо по въпроса за осветление. Да се намери детето в тази тъмница. Не смятам, че се отделят кой знае колко пари от бюджета на общината, за да се направи на осветление. Притеснявам за себе си, като съм в тази тъмница, камо ли за тези деца. Родителите настояват общината да отдели дори минимални средства, за да се освети както трябва района и те да не се притесняват за децата си. Мисля, че няма достатъчно светлини или лампите им са твърде светли, за да осветляват, и мисля, че доста деца ги е страх или не знам. Но според мен би трябвало да се добавят повече светлини към в парка, да бъде по-светло, за да родителите не се притесняват. От общината коментираха, че са запознати с проблема. Локалното осветление, което е изградено с усилията на общината върху фасадата на самата английска гимназия, има така нареченото парково осветление, т.е. парковите, естествено, поради наличието на големи дървета, осветеността не може да бъде така, каквато е примерно пред гимназия Христо Ботев, каквато са свикнали учениците. Парковото осветление се поддържа от общинското предприятие комунални дейности, така че ще бъде профилактирано, ако има изгорели лампи или някакъв такъв проблем. По думите на Димитров, родителите не бива да се притесняват за своите деца, така като по времето, когато децата им приключват училище, в парка е все още оживено, а и децата се движат на групи.